Костенурката, най-старият символ на дълголетието и напредъка, живее на Земята от близо 200 милиона години. Днес тя е световно застрашен от изчезване вид, но в един район на България се полагат специални грижи за опазването й. За България са характерни два вида сухоземни костенурки – шипопашата и шипобедрена костенурка. Има ги в почти цялата страна, на сравнително малки надморски височини, обичат топличко. В миналото ги е имало повече. След това, поради различни причини, са намалели, но все още имаме места с напълно задоволителна численост и много добри биотопи, които е редно да запазим. В Крумовград присъствието ни е от много години. Това е към момента най-добре познатата популация костенурска и от двата вида в България. Много от нещата, които се случват в популацията, можем до някъде да предвидим. Имаме вече информация за това как можем да повлияем позитивно. С грижа за околната среда е проект на Dundee Precious Metals, международна минна компания, която разработва находище в Крумовград. През 2008 година специален екип поема грижата за двата вида костенурки в района. Проучванията за опазването им стартират 8 години преди да започне изграждането на минния обект. До момента се правят подобрения по местата за размножаване и хранене на костенурките. Полагат се и усилия за възстановяване на плътността на популацията им. По време на теренната работа всяка костенурка е внимателно прегледана, за да се установи здравословното й състояние. Създадена е и база данни с всички костенурки. Първоначално трябваше да се ориентираме по какъв начин животните използват територията. Искахме да знаем колко обикалят, кои са най-важните места за тях, къде снасят яйца, къде зимуват, къде се хранят, къде се припичат. След като разбрахме това, направихме предложения към дружеството ключовите места да бъдат махнати от техния проект. За най-важните места успяхме да постигнем споразумение и много от елементите на проекта бяха така преместени, че да са в унисон с нуждите на костенурките. Следващата стъпка е да се направи ограда, която да спира животните да влизат в опасните за тях места, там, където ще има машини. Тогава можехме да си позволим животните, които са от вътрешната част на територията, да ги слагаме от другата страна на оградата, възможно по-близо до местата, от които сме ги хванали. Все пак целяхме животните да са си вкъщи. Тази ограда свърши много добра работа. След време, когато проектът беше допълнително оптимизиран, беше направена още една ограда, която ограда е даже по-навътре от първата. И по този начин успяхме да освободим за живот на костенурките допълнителните 250 декара, с които аз съм много доволен. Компанията не спира до тук, а предприема още мерки, за да подобри живота на костенурките в района. Част от тях бяха за задържане на вода, за да има повече вода през сухите периоди. Имахме засаждания на горско-плодна растителност, с която да повишим биоразнообразието и по този начин да направим средата по-приемлива за тях. Направихме известни прочиствания в гората, там където са паднали дървета особено, които превръщат територията в неизползваема за костенурки. Наред с наблюденията, които водим и които не са само върху влечугите и земноводните, имаме и върху запрашеност и много други характеристики на средата, които имат отношение към влечугите. Имаме и немалко работа с местни хора, говорим с тях, обсъждаме нещата. Оказва се, че популацията на костенурки в района на Крумовград е застаряваща. 99% от животните са възрастни. Екипът насочва усилията си към нови изследвания, за да разреши проблема. Правихме изследвания върху смъртността, върху раждаемостта и потвърждаваме, че малките костенурки, всъщност снасянията на яйца са много малко. Имаме около 1% млади костенурки. Търсим решение на проблема
Много силно се надяваме да потръгнат нещата, защото имаме известни идеи за това как се случва и защо се е случило. Грижата за костенурките и биоразнообразието в района около рудника на Дънди Прешъс Метълс, Крумовград, продължава. Приет е нов план за действие от 2020 до 2024 година. Предвиждаме в момента пак работа с местните хора. Особено интерес имаме към работа с деца, които са любопитни и могат да допринесат доста за подобряване на жизнената среда около целия град. От 2008 до 2020 година е създадена база данни с над 2500 костенурки. Проведени са обучения на фирми и местни доброволци, разработена е програма за намаляване на бракониерството в района. Освободени са 250 декара площ за местообитание на костенурките. Изградени са 8 площадки с плодни дръвчета за подхранване на животните. Проектът с грижа за околната среда надхвърля изискванията на българското законодателство и е включен в доклад за добри практики на Натура 2000. Най-важното обаче е, че с грижа за природата Дънди Прешъс Метълс успява да съхрани застрашен от изчезване вид и да помогне за подобряване на качеството на живот в района на Крумовград. Стъпка към дълголетието и напредъка.